Здравейте на всички, този видеоклип го снимаме в училище, както чувате този звук. Кажи нещо, бе, Цеци. Спокойно, не съм пуснал камерата. Зрителите няма да те видят. И днес биха поиграли малко. Ти ще говориш. Само ще играе. Хора, правиме видеоклип в училище. Буквално. Без камера обаче. Мобизън. Да, наистина. Хора, ако сте гледали на Даниел Терминатор клиповете, да знаете, че и аз съм от него. Защо толкова лаго? Който иска да участва в клипа, да дойде тук. Кой иска да участва в него клипа? И хора, да знаете, че ще правим нови клипове. Може би всеки ден. Но чакайте. Значи, Цеци иска да каже, че с братовчет му имат канал. Не сме противници, по-скоро сме гордо приятелски. Приятелски. И да, по-скоро те имат повече абонати от мен, това не ми пука, просто аз се забавлявам с вас, не го правя за абонати, по-скоро го правя за забавление за вас, но абонирайте се, лайкнете този видеоклип и да започваме. Да! Изключвай го. Моля, изчакайте, само да ми заради Майнкрафт. И така, хора, вече Майнкрафт започва да изгражда терена. Днеска имаме матура. Сега ще почна. Ще направя един бърз видеоклип, за да, нали, можем малко да си погеймим. Абе, тази ферма ще не работи, я чекай да преплескам она крава. Ева тук! My goodness! Сурово говеждо месо! Отивам да си изпека нещата. Рим, Дубай, Париж. Съжалявам, че толкова пел, обаче съм много хайпнат. Сорка, че... Абе, нещо налаги, ма на клипа ще лаги. Входящ материал. 43 кола, бебе. Пържола. Ей, какво да не мигам ли? Да съм изпълнителен. Маленца. Да ядем. Не говори! Мога да съм... Така, хора, сега ще копаме. Копни, ма само копни, име, челебити. Между другото, в описанието ще има името на канала на Цеци. Тела да се абонирате за мен. Ей, какво става, Оня? Какъв е това банарва? Пусаметата е тук. Вади тази цигара от устата, бе, ей! Айде, ето ти цигара. Защо па да я вода? Пуши ми се на тебе. Миро е най-слабият човек на Майнкрафт. Ще пушне вода. Ти си остро с магични неща. То неща. Балкане! Мокнете, бе, хора! Опитам се да се направя клипа. Да, ма в училище не се прави клип. Еми това... Защото е твърде шумно. Еми тогава просто трябваше да изключа аудиото, но феновете ще се оплакват, че съм без аудио. Нали? Нали, фенове? Да. Браво на вас. Той си говори сам. Критикувайте се. Така. Какво ще их да правя? Кир. Или пък да спинкам. Стани от леглото. Какво става, бе? Кой шуми? Съседе, какво шумиш? О, там имам съседе. Аре, май имам само тук. Аз отивам да спа. Абе, не си ли притиснем, бе?
А? Не си ли притиснен? За. Как си го направил на колко? Ето, това е нова версия. Как съм го направил на... Ами това беше хора, благодаря, че гледахте този видеоклип, надявам се да ви е харесал. Ако, нали, няма да ви е харесал шума, но в училище сме, благодаря, че гледахте. Ако не забравяте да сложа името на Цеци там на канала, не забравяйте да се абонирате за двата канала и да харесате този видеоклип. Благодаря, че гледахте отново и до скоро!